ами, искам да направи живото газло. Аз не знам защо участвахте с него в едно предаване по радиото и той остана възторгнат от мнението ми да рецитира. Ти рецитираш лично повече от актьор. Защото казва актьорите, калика не мога да рецитира. Аз съм казвал, че съм учил изкуството на риторика. Но преди поетическия спех за Бойко Борисов, искам да ви изрецитирам началото на химна на Бобов дом. Лети в утрото сокол, синя вис се вие, по-хубаво от Бобов дол не може да бъде. Еми хубаво е сега. Хубаво си е хубаво. Така ли убедително звучи? И нататък продължава има 12. Има и музика. Не, предвиквам всички сме разсеки. Ще може да мине без музика. Да, ама сега тук не ми е удобно, аз трябва да върши. Аре, страница, ако не ще го представиш на две думи, на първо ще вземате Бойко, да чуем. Този колосал. Изпълняваме желанието на клиента. След което ще представим автора на тези смъртни стрелици. Това е хисарския парк, Стоян Бочуков. От него медиите се заинтригуваха. И Кърбовски ме се обажда. И са ходили в Хисаря да правят специално интервю с него. От вино имаше едно? Да, но удобно не трябваше да има една стойка. Аз съм стойката. Малко да не ми че имаме. Не да го правим, че. Трима души трябва да изсисти. Да бяме тига, не може да ги фаля два пръста. Значи в тая лирико-драматична спев Бойко Борисов е представен като Левски в известна фронта на Вазов. Той не знаеше работи, като ние от усън превърнал съдържа. Светец на истината се роди, в България с много лъжци дори, воин с душа изкряща, без покой, отиваше на все да види той. Бойко Борисов. Бойко съзна истината свята, бое в села, градове, полята, да се бори с лъвци по земята, българска опръскана с лъжата. Днес е тук, а утре там, далече, при убийци, мафиоти, лъжци, със сърце неуморно върви напред, за да бъде България навред. Опълчи се срещу прокурори, с имунитета измислен от тях, за да могат да си правят това, както си искат те сами дори. Тук малко имате се пробяваме. Няма значение. Смисъл е това. Вселюбещ от народа мъченик, той раздава си живота велик, крилато хванал истината той, без да потърси за себе си поход. Браво! Браво! На Георги Първанов. Сега, малцина знае, че с това смехолене Георги Първанов, както ме подсъпи моя приятел от Тошо Токен, спечели изборите последния мандат. И ти задаваш въпрос, дали си е закачил портрета. Логото беше трудно да си президент, ако си го спомняте. И Стефан Денингов вече като телевизията много път. А пък смехолението се казва трудно да си президент. Той. Първанов, първи бъди за българският народ и родина, за България мила през тази щастлива нова година, превърни надеждите изгубени в народна радост и подай ръката си на идното поколение в младост. Унищожи мафиоти, лъжци и убийци с закони, нека истината пробудите твоя падат и пагони, освободи човека от излишните психични твари, за да растем здрави и живеем свободни без бодигарди.
Нека Твоето име пресияе през нощта и простора, в очите ти ясни, честни, да речи как разкъсваш терора, да е те ясно и да се чува да говориш само за мир, като за някакъв чуден, съотаян, общочовешки пир. Не бездарници и още кръци на парите, добити с пот от нас, да ни ворят още в пропастите безмислени с гибелна страст и да търсят парите си лъжливи в банки различни с бяс. Нужно такива с народа за в бъдеще да промахнем с вас. Сега, повече няма да ви досаждам. Книгата, истинското име на книгата би трябвало да бъде книга на глупостта. В тази се събрая най-големите глупости в българската литература. Но тъй като всеки графоман си има за гений, аз сложих това за главе. Тя е колективно дело. В нея участват автори като Тошко Тонкин, Димитър Тежански, Иван Славов, Купринка Червенкова със свои коментари. Николай Аретов, моя приятел, който е тук, Радоя Ранен също. Исках така да се опра на авторитетите. Знаех, че книгата ще предизвика конфликти и спорове, защото самото явление графомания е спорно дело. Много може да се говори това въпрос. Обикновено, когато някой ги разгъва и каже, абе защо си сложил този, а не си сложил този. Сега, аз съм сложил, представил съм класиците на пустословие. Тези хора, които са преживяли проверката на времето, както се казва. Защото в графоманията, вие знаете, тя е отдавена в сив поток. Оня ден съобщиха по радиото, че кмета на село Връв, Търновско, е издал стихо сбирка и той е бил един от 8-те поети в селото. Значи само в село Връв има от кмета и още 7. Да, не можеш да ги представиш всички. Тук са от Яго Осенков, който е родоначалник на това явление, поне за нашата литература. Кой ти каза за Яго Осенков? Къде чу? Откъде разбра? Сега, книгата има история. Ето графомани и престига. На ком? Идва да си отмъща. Това беше в скоро. Искам да благодаря на всички тези хора. За книгата ме подсети големият български текстолог, който в 82 година написа една статия, в която казва, че един ден историята на българската графомания трябва да бъде написано. И тогава баща ми помни. Просто вика, ето ти една тема, хвани си. И аз 30 години ги събирам тема. Като... Казвам колективно дело, защото мнозина помогнаха при събирането на материалите и приключаването на фактите. Владо Трендафов. Това е единственият български литератор, изобщо български, който се е занимавал с пустословие. Той има едно голямо изследване за Яго Осенков, има за Иван Звънърчиев, той ми даде много податки. Много хора. Много. Кирил Ставев, Народната библиотека, един великолепен познавач на българската книга. През неговите очи са минали всички български книги от освобождението до 1944 година. И веднъж ме пита, върху какво работиш в момента? И аз му казвам, върху графомания. Веднага ми изстреля две имена. И това ще тя пропусна. Защото човек не може да знае всичко. Славейко Дребахников и Звездомир Пелчев. Класици на пустословие. Но ако някой не ти ги каже, нали, ако някой не ти ги каже, ти няма от къде. Нека известен ми това педалек. Така че искам да благодаря на всички. Чакай, сега не благодариш ти. Си взел награда още. Кажи, кой ти е най-симпатичният графоман от всички тези? Те са многолики. С различни физиономии. Има симпатияни, като Димитър Таскал, да кажем, който ми го знаете, да е човек цял живот, той говори само в стихове. Най-грозното в литературната маняшнина, защото и така може да се нарече тези литературни процеси,
другата страна на бариерата е Вихов, поета партизан, който извършва убийство поради кръвомански страсти. Преди 9 септември Бойко взеха известният хуморист, не му пуска стиховете в вестник Заря. След 9 септември, веднага, взима един автомат на Заря, въпреки че е бил партизанин, не знам как се бил с фашистите, но той го разказва в спомена си това нещо. Отива, извежда го и го разстрелва на Перовската. Защото не е уважил таланта. Тоест, виждате, графоманията е... не може да я определи с бега. Разновика, шарена. Обикновено ние се смееме, обаче го има и това. Аз не съм така си привел преда да получа, но вероятно ние сме единствената литература, в която е извършено убийство заради маниакални страсти. И това е. Сега, кой е най-четеният във времето графоман? Сега да известни е на Бучко. Много от него се тук, той не става автограф. От чисто така литературни критики гледна точка най-популярният във времето графоман, който е бил обичан, уважаван и после забравен несправедливо според мен, но не и според теб. Може да звучи странно, но графоманите са четири. Те си имат своята аудитория, книжките им са продавани. Владо Трендафилов даже озаглавил своята статия за Буденджиев «Титаникът на българската литература». Иван Буденджиев много популярен на време. Продавал си книжките по улиците. И те още казват така наречената слугинска литература. И по кръчмите. Много популярен е бил един Тодор Станчев, негов изследовател, моят приятел Аретов. Когато му казах, че съм включил Тодор Станчев в книгата, той има кой не е графоман, но така се е бил. Само че Тодор Станчев, защо го сложих въпрос? Защото той издава една своя драма на английски език с български букви, което също е уникат. Ама нали по читателите, по смъртно е това. Да. И идеята е била да може англоязичния свят да прочете драмата му на английски език с български букви и заедно с това да научи азбуката на Кирил. Сега по-голямо от графомания, такова чудо. Така че те си имат това са хора, които приемат нещата едно към едно. Аз съм абсолютно сигурен, че Йоло Петрович е книга на гените, той ще каже, да, аз съм достоен за тази книга. Той така го приема. Моят приятел Бежански ми разправи един случай, в който те го канат в радиото. Не, в телевизията. В телевизията ли беше, да. Има обаче Бежански го предупреждава. Предаването е хумористично. Йоло казва, няма никакво значение. Това е важна изява.